Предишния епизод. Ти си глупак. Глупаци такива. Как можеш да помислиш, че харесва Медо? После ще се видим, нали? Днес? Невъзможно е. Добре, ще прекарам нощта навън. Изненада! Имам нещо за теб. Ще си прекараш добре тази вечер. Кралицата на купона. Не съм сигурна. Послушай ме, хубаво е. Освен това е и леко. Не го искам, Хуан. Така ще забравиш проблемите. Спри да ми досаждаш, казах ти не. Аз черпя. За какво ме мислиш? За наркоманка ли? Успокой се. Щом не искаш, се махам. Върви по дяволите. Точно това ще направя. Махам се от този глупав купон, пълен с лигави момиченца като теб. Хайде, какво чакаш? Колко си глупава красавице. Разкарай се. Лола Марсели. Хавиер Албала. Раул Пеня. Амая Саламанка. Мария Кастро. Марио Касас. Ароа Химено. Йон Гонсалес. Гиермо Бариентос. Йосеп Линуеса. Вирхиния Родригес и Антонио Ортелано. СМС. Такса. Ще ти дам парите, когато си свършиш работата. Кога ще дойдат? Скоро. Съжалявам, трябва да те оставям. Кажи, Кристина. Гонсало, ще си взема почивен ден. Имам нужда от почивка. От малко чист въздух. Разбира се. С Давид ще бъдем извън града. Не е проблем, нали? Не, разбира се. Единственият случай е този на Мело и ако имам късмет, ще го приключа още днес. Забавлявай се. Благодаря ти. Луиса? Да? Обади се на Алберто Диас от Инфотекса и ми уреди среща за днес. Разбира се. Кажи му, че е спешно. Добре. Луиса, запиши си този банков номер. Искам да направя едно прехвърляне. Един момент. Готово, казвай. 100 245 4343. Как е? Зле. Не знам нито с кого да говоря, нито какво да правя. Извинявай за сцената преди малко. Просто се изненадах, когато те видях тук. Да не искаш да ми кажат името, когато вляза. Не е това. Просто бързаш, Лусия. Виж, Пако, ако те е срам да бъдеш с мен, ми го кажи. Не съм тъпа. Имам нужда от малко време. Те са ми приятели. Трябва време, за да им кажа. Разбираш ли? Добре. Поканила си и бухала? Сигурно е бил пакито. Откакто им направихме шегата, са все заедно. Виж ги. Какво? Пако е срамежлив, но не би тръгнал с бухала. Мислиш ли? Да, може би имаш право. Анабел направо ще го изяде. Бухала има 2 секунди, за да изчезне. Така ли? Здравей, глупчо. Здравей. Какво има? Защо да съм глупчо? Защото не ме забелязваш. Не, просто
Има много хора. Виждал ли си Сандра? Да не би да е тук? Да, ела с мен, хайде. Хайде. 5 секунди. Изгуби. Добре. Играчка или целувка? Баща ми. Да? Какво? Не съм на купон. Но, татко... Добре. Баща ми иска да му помогна с някаква работа. Сега? Ще се видим после. Връщай се бързо. Чао. Може ли да знам какво правиш? Това питам и аз. Нямаше ли репетиция с загубеняка? Ела с мен. Полудя ли? Паула, останахме без след. Добре, сега ще донеса. Наистина не си Фред. След скандала, който имаше с майка си, правиш купон. Това не е твоя работа. Как така не е? Току-що хвърлиха запалена цигара на пода. Как да не е моя работа? Искаш да подпалиш къщата ли? Да, разбира се, сега ще се окаже, че аз съм безотговорната. Така изглежда. Няма да се очудя, ако съседите повикат полиция. Кога ще разбереш, че това си е моята къща? Не съм длъжна да ти давам обяснение, още по-малко да търпя глупостите ти. Глупостите ми? Да, точно така. Тук си, защото майка ми не е Фред. Ако зависеше от мен, сега да си в изправителния дом. Изпроси си го. Кристина, ако ти предложат храна, им откажи. Имаме резервация в ресторанта. Много смешно, Давид. Смешно ли е? Ще пропусна господин Монтеса. Чакам те в ресторанта. Давид, наистина, това е важно. Имам нужда от помощта ти. Трябва да накараме този човек да ни помогне да измъкнем Хайме. И как ще го направим? С доброто и лошото ченгели? Аз ще съм добрият. Не, просто ще му кажем истината. Трябва да ни каже за финансовите измами на Инфотекса и за чуждестранните сметки. Чуждестранни сметки. Нека да говоря аз. Кристина? Да, приятно ми е. И на мен. Това е Давид, помощникът ми. Как сте? Приятно ми е. Заповядай. От тук ли? Насам? Да, натам. Какво правиш тук? Имах нужда от въздух. Ще трябва да проветрявам 2 часа. Колко много пушек. Хайде, Соня, развесели се. Не мога, Паула. Знам, че този купон е за мен, но не се чувствам добре. Алваро ми липсва. Соня, ти струваш много и не заслужаваш да страдаш заради никого. Още по-малко заради момче. Повярвай ми. Ще дойдеш ли с мен за лед? Не, предпочитам да вляза вътре. Освен това, купонът е хубав. Наистина има готини момчета. Да, дори досадният Едо. Да, видях го. Добре, ела с мен за лед. Так му ще се разходиш малко. Не, наистина, ще те чакам вътре. Сигурна ли си? Добре, тогава. Веднага се връщам. Чао. Ключар сте, нали? Кое? Не, нормална ключалка. Съвсем нормална. Да, нормална е. Това ли е банята?
Не, но благодаря, че ми отвори вратата. А ти какво правеше тук? Говорех с един приятел. Защо? Просто питам. Но нека ти се представя. Аз съм Анабел. А ти? Вече се запознахме. Аз съм едно момче, което бърза. Бързаш, но купонът още не е свършил. Да, но... Това ти стои... доста добре. Ако искаш да излезеш от тук, ще трябва да си платиш. Или да повикам ключар? Какво каза? Нищо, че трябва... Но не трябва ли да остане под наблюдение? За сега не е. Освен това, нямаме свободни легла. Ами ако получи пристъп в килията, За това са хапчетата. които са? Успокоителни. Ще взема по едно на 8 часа, започвайки от сега. Добре, ще ги вземам. Надявам се. Защото иначе ще трябва да ви инжектираме, а това не е никак приятно. Подпишете. Ето тук. Какво е това? Това е за съдията, който води случая. Доказателство, че се е лекувал и че го е направил по собствена воля. Можете да си вървите. Охраната ще стои в килията ви. Предупредил съм го. Знаеш ли нещо за Кристина? Не, още не. Отида да види Салвадор Монтеса. Каза, че после ще се обади. Хайме, обичам те. Дръж ме в течение. Разбира се. Здравей. Здравей и довиждане, не искам компания. Да, за това си дошла тук. Соня? Исках да ти се извиня. Прости ми, моля те. Не знам за какво говориш. Извинявам се, че ти предложих хапчета. Знам, че понякога съм много глупав, но исках да ти помогна. Странен начин да помогнеш. Хуан, ела за малко. Да, секунда. Ти ми допадаш. Не си като групичката разглезени приятели, които имаш. Искаш ли нещо? Една бира. Но ти не пиеш. Днес пия. Соня, ти си малолетна. Да, затова ми предлагаше хапчета. Сестрички, къде си? Бирата. Чакай! Вече нямаме нужда от лед. Намерихме цял плик. Габи? А Паула? Не знам, сигурно е в кухнята. Виждали ли сте Паула? Алекс, виждал ли си Паула? Преди малко влезе в оная стая с новия. Седо? Да, с него. Благодаря. Глупак такъв. Пусни гаджето ми. Глупак! Анабел. А ти кой си мислеше, че е? Хайде, удари ме сега. Може ли да знам какво става тук? Съжалявам, че Хайме е в затвора.
но не знам как да му помогна. Вижте, Хайме ни каза, че Инфотекса има двойно счетоводство и че собствениците знаят за това. Не знам за какво ми говорите. Напуснах Инфотекса преди година. Доколкото знам, Хайме Сера е в затвора заради кражба. Или защото някой трябва да играе ролята на глупак. Мислите ли, че някой има интерес той да е в затвора? Не знам. Знам само, че след 10 години, в които бях управител на Инфотекса, не е имало двойно счетоводство. Какви са били отношенията ви с Хайме Сера по това време? Нормални. Понякога сме вечеряли, излизали сме, но най-вече работни. Имал ли е врагове? Някой, с когото не се е разбирал? Доколкото знам, не. Искате ли още кафе? Не, много е късно. Благодаря. Да. Надявам се да съм ви бил полезен. Да, много. Един въпрос. Кажете. Защо сте напуснали толкова печеливша фирма? Защото бях уморен от стреса, от полетите, от напрежението. Знаете. Да, знам. Благодаря ви. Довиждане. Довиждане. Приятен ден. Тръгнаха си, а парите ми? Заповядай. Какво има? Ти си глупак. Ама кукло, Остави ме. вижте! Какво? Не можеш ли да се гримираш? Хави загубенякът ли е бил? Или те охапало зомби? Ако искаш, ще ти приготвя чаша с кръв. Има ли девственици тук? Не? Тогава ще трябва да изпиеш собствената си кръв. Това беше прекалено. Какви ги говориш? Нищо и няма. Хайде, купон! Колко ти дължа? Една целувка. Не ти искам парите. Да видим. Какво е това? Искаш да платиш всички поръчки ли? Не, но искам това, което ми предложи по-рано. Хапчета? След тирадата, която ми изнесе? Помислих и реших, че имам нужда от помощ. Аз също помислих. Това не е помощта, от която имаш нужда. Тези неща се взимат, когато си добре. Прибери си парите. Няма да ги взема. Моля те, аз трябва да изключа за малко. Само едно. Моля те. Моля. Изчакай ме тук. Може би трябваше да го оставим в ръцете на друг адвокат. Ти си прекалено заед. Уверявам те, че държа Хайме под контрол. Утре е делото и ще го обявят за виновен. Но Кристина, тя е голям проблем. Не и за мен. Държа я под око, знам кога влиза, кога излиза от тях. Подозренията й ни застрашават. Това са само предположения, Алберто. Да, но може и да научи нещо и да загазим. Бъди внимателен, Гонсало. Имам резервен план, ако нещо се провали. Добре. Вярвам ти. Отпусни се, Алберто. Няма от какво да се страхуваш. Изтри ли архивите си? Всички. Искаш ли кафе? По-добре джин с тоник. Кафето не ми действа. Ти си параноик. А ти си буклук, който заглежда всичко, което има гърди, включително и гаджето ми. Стига вече. Може би предпочита мен? Ти добре ли си? Повтори го и ще видиш. Още 1000 пъти ще го кажа. Престанете вече. Сега ще ти покажа. Андрес, спри. Паула, мръдни се. Няма. Дръпни се. Какво ти става? Защо го защитаваш? Никого не защитавам. Андрес, ставаш параноичен. И ти ли започваш? Какво става? Всички ли сте се наговорили да ме дразните? Андрес, пусни ме, боли ме. Веднага я пусни.
Ела! Помощ, Едо! Спаси ме! Слушай, от всички разглезени момиченца Пауло е последната, която бих харесал. Ако пак я нараниш, никой няма да може да те спаси. Престанете. Нямам нужда от помощта ти. Бъди сигурна, че майка ти ще научи за това. Ти си глупак! Какво има? Лусия, какво има? Не плачи, моля те. Чуй ме. Чуй ме. Каквото и да е станало, не си заслужава да плачеш. Хайде, кажи ми какво ти е. На купона ли си отишла? Кажи ми. Беше прав. Те са глупаци. А Пако е най-големият. Пако е свиня. Направи ме за смях пред всички. Лусия, не ми се сърди. Но аз се радвам. Радвам се. Защото ти заслужаваш някой по-добър. Да. Като теб ли? Мислех си за Орландо Блум или за Брат Пит, но след като те не са тук, и аз съм добър вариант, нали? Глупчо. Благодаря. Знам, че съм досадник и съм ти го казвал много пъти, но усмивката ти е прекрасна. Наистина. Щом не искаш, се махам. Върви по дяволите. Ако зависиш от мен, сега да си в изправителния дом. Ако искаш да излезеш от тук, ще трябва да си платиш. Ти ми допадаш. Не си като групичката разглезени приятели, които имаш. Глупак такъв! Пусни гаджето ми! Пусни я! Глупак! Само едно, моля те. Изчакай ме тук. Андрес, пусни ме, боли ме. Веднага я пусни. Усмивката ти е прекрасна.